Добър вечер! През нощта валежите почти навсякъде ще спрат. Утре ще бъде облачно. Вятърът ще отслабне и ще стихне. Минималните температури ще бъдат между минус 3 и 2 градуса, максималните между 8 и 13. Атмосферното налягане ще бъде малко по-високо от средното за март. Над планините отново ще се заоблачи, но съществени валежи не се очакват. Вятърът ще е умерен. Дневната температура на 1200 метра ще е 3, а на 2000 метра около минус 5 градуса. Над западната половина от Балканския полуостров ще има значителна облачност с превалявани от дъжд в планините от сняг. Над източните райони облачността ще намалее. На Балканите ще се затопли. Над британските острови и западните райони от континента температурите ще се повишат. Централна и по-голямата част от източна Европа остават под влияние на студена въздушна маса, но и там температурите слабо ще се повишат. Значителни валежи от дъжд ще има на британските острови. Слаби превалявания се очакват на централноевропейските страни и южна Италия. Над западното Средиземноморие ще преобладава слънчево време. У нас неделя ще се задържи сравнително студено с минимални температури между минус 2 и 3 градуса, максимални между 8 и 13. На отделни места ще превали дъжд, в планинските райони сняг. В началото на следващата седмица вероятността за валежи е малка. Ще се затопли. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!